Ние е носителката на два златни медала в акробатиката от младежките олимпийски игри в Буенос Айрес. Мариела Костадинова е решила да продаде един от златните си медали, като с спечеленето да помогне на 8-годишния Алекс Ангелов, който се нуждае от помощ. Диагностициране с много тежък тумор в мозъка, казва тя. Светлина в тунела има, може да бъде лекуван, трябва да премине през химио и протонна терапия, която в България обаче не се предлага. Затова трябва да бъде извършена в Германия. Това ясно е, че струва много средства. Опитва се да си продаде медала, за да събере пари за това. А иначе Алекс, 8-годишното дете, е брат на бившата състезателка по акробатика Алина Курмушева. И ако можете, включете се и вие в нейната кампания. Междувременно тя се разширява. Още нейни съотборници, още състезатели са заявили готовност да продадат медалите си, за да помогнат на Алекс.